Честит празник на народните будители. Честит празник. И вие, които сте тук, също сте будители. Това е несъмнено. Така че добре дошли сте на нашата дискусия реформация и будители. Наши гости са доцент доктор Мария Пилева. Добре дошла. И пастор Даниил Игнатов. Добре дошъл. И очакваме още гости. Така че започваме нашата дискусия. През миналата година доцент доктор Пилева издаде книга «Мисията на доктор Алберт Лонг сред българите». Тази книга имах щастието да прочета и бях силно развълнувана от нейните... Ето я книгата. После ще може да си вземете тук кратки листовки, които обясняват за съдържанието по-подробно. Но надяваме се днес тя да ни сподели своите научни съобщения, това, което е включила в книгата. А пастор Игнатов е автор на 4 исторически книги с енциклопедична насоченост. В тях е отразил и делото на доктор Илаяс Рикс. Накратко, съвсем накратко. Да, днес ще свържем Деня на реформацията вчера и Деня на народните будители днес. Дискусията ни е за взаимодействието на протестантските мисионери и българските народни будители през 19 век. Доктор Алберт Лонг и доктор Илаяс Рикс в екип с българи подготвили и издали първата библия на български език. Кои са българите? И още много въпроси ще дискутираме днес. Вие също ще имате възможност да зададете в един момент вашите въпроси. Предлагам да нашите гости да представят двамата мисионери, за които ще разговаряме. Първо се обръщам към доцент Пилева. Моля да ни представите личността на доктор Лонг според вашите открития научни. Благодаря ви отново за поканата. За мен е чест и радост да съм на това място сред вас и да празнуваме заедно този бележи ден. Преди да заговорим за българските будители, трябва да споменем, че има и чужди будители, които идват в земите с българско население, за да достигнат с Евангелието до тях. И това са протестантските мисионери. Те са първите след някои пътешественици и учени изследователи, които достановяват някакви връзки с местното население, проучват езика, територията, която населява, вярата и обичаите. Още от началото на 19 век представители на британското и чуждестранно библейско дружество обикалят Балканите. Един от тях, съвсем прясна информация, която сме открили в нашата секция в БАН, е, че Хенри Ливс, който е представител на това дружество, забелязва Петър Берон и неговия рибен буквар и пише до британското дружество за ценността, която е намерил сред българите в лицето на Берон и написаното от него, а то е един огромен, голям енциклопедист. Тази година честваме 200 години от написването на рибния буквар. Тези представители на британското библейско дружество констатират и нуждата от превод на новобългарски език на Библията, защото до тогава е била на старобългарски, църковно-славянски език. И така след няколко не много успешни опита се стига до превода на Неофит Рилски, издаден през 1840 година, още преди официалното пристигане на първите мисионери за работа сред българите в провинцията на Османската империя. Един от тях е именно доктор Алберт Лонг, който идва с своята съпруга и със семейството на още един методистски мисионер, Уесли Притиман, и се установяват първоначално в Шумен. Бях помолена да напиша енциклопедични статии за протестантските мисионери, които имат принос към нашето възраждане и които за първи път ще бъдат включени в новата енциклопедия на БАН. Тук, разбира се, се включват и Илаяс Рикс, Джеймс Кларк, Чарлз Морс като представители на Конгрегационалната църква и Съборната църква, Алберт Лонг на Методистката.
И за последния се събраха толкова много материали и документи, които не можаха да се съберат една енциклопедична статия. Затова се зароди идеята да се съберат в книга. И ето, това е резултата от дългогодишна работа, защото Лонгсло каза, човек изключително способен, много богата личност, с много способности, интереси, дейности, които е развивал сред българите и които трябваше просто да се съберат в едно. Мисля, че много закъсняла тази книга, защото ние сме един вид длъжници на тези хора, мисионери, които са посветили живота си на един непознат народ. Много накратко ще кажа за книгата. В самото начало е включена неговата мисия България, както я нарича в писмата си до методистското дружество. Тук по години е проследена неговата работа, притесненията му относно делото и развитието му в градовете, до които достига българските градове, прозренията му за българите и техните духовни нужди. Книжовното дело е основния призив на Лонг и на него отделям най-голямо внимание в книгата. В първата част, която е разделена на няколко подглави, в началото засягам преводите му, като разглежда много интересни брошури, повести, романи, които превежда. Сред тях са Малечки Хенрих и неговия бавач, Колибарската дъщеря, Пътешественика на Бънян, за който сме говорили тук. Това са само част от чудесните преводи, които той осъществява, защото много бързо научава български език и успява да влезе в дълбочината на мисълта. Неговите писма, които разглеждам повечето, са писани на български до нашите книжовници и наистина е блестящ преводач. И доказвам, че повечето от тези брошури, които са анонимни, не са публикувани с автор и преводач, са именно на Лонг. Неизменна част от мисионерската работа е превеждането на духовни песни. И доктор Лонг заедно с доктор Рикс превеждат огромно количество песни с голямо значение за евангелската общност. Те публикуват и първите песнарки. Самите те пишат на български, не само превеждат. Но най-големия плод на мисионерските им усилия, както казахме, е работата по превода на Библията, участието на Лонг в комисията, защото доктор Рикс сформира цял екип. Тук може да се проследи кратката история на библейските преводи от 19 век, за което има много по-подробна книга на пастор Венцислав Стойков. Тук обръщам особено внимание на факта, че доктор Лонг е единствения от комисията, който става да работи върху библейските преводи и след като тя се разпада, защото след като публикува цялата Библия през 1871, комисията се закрива, но Лонг продължава да редактира библейските преводи, които излизат след това, коригира ги, чете ги, превежда бележки от гръцки към тях и така до края на живота си. Особено място отделям и на списание Зорница, едно изключително дело на доктор Лонг, на неговите уводни статии, статиите на различни отдели, различни статии има за жени, за деца. Тук също така разглеждам и влиянието, което има върху жените и това да се организират много женски дружества през 19 век, именно заради публикациите в Зорница. Има една част за образователната дейност, в която се виждат усилията на мисионерите за създаване на български училища, както и работата на Лонг като професор в Робърт Колеж между 1872 и 1901, където се издига до помощник директор и директор при отсъствията на титуляря Джордж Уошбърн.
Много писма съм открила и съм цитирала тук в тази част, за да се види грижата на Лонг към българите. И тук включвам и публикации негови на научна тематика. Освен специалист по природни науки, каквито преподава, Лонг се оказва и блестящ археолог, историк, дори геолог. Видно текстове основно на английски, за първи път преведени и представени на български. И последната по-историческа глава за обществената дейност на Лонг, в нея акцентирам на приноса му за разгласяване на сведенията след кървавото потушаване на априлското въстание. Като тук доказвам, че първата публикация, която излиза в Daily News, е именно негово дело, а не на Пиърс. Но Пиърс е кореспондента, който предава материала. Реално е писан от Лонг, документи. Стигам и като изследвам езика съответно и това, че Лонг е живял в България, пък Крикс не е. България наричам провинцията на Османската империя, както се наричали мисионерите. Не се очудвайте, защото да, още сме под османска власт, но България е на север от Стара планина. Това е провинция България. И както в началото споменах, Лонг я нарича негова мисия България в писмата му. Намерила съм също и интересни негови писма до Стамболов, до Константин Стоилов, до основателя на Робърт Кулевиш, господин Робърт, които също за първи път се обнародват. И именно те представляват най-голям интерес за историците. А накрая има няколко страници за живота на доктор Лонг в Дати. Ето така изглежда. Благодарение на които може да се проследи неговата биография. Това е много накратко за книгата и нейните приноси. Освен, че за първи път се събира на едно място така изследване за живота на Лонг, има и много находки. Не. Благодарим ти. Недавно очаквахме този момент и благодарим, че настъпи. Сега се обръщам към пастор Игнатов, който ще ни представи личността на Илиас Рикс и неговото дело. Да, може би някак тук теме ще повторя, ще припокрия с това, което каза доцент Пилева. Но аз много така държа да се напомня, че протестантството в България възниква въз основа на жаждата на българи, будни българи, да четат и познават Божието Слово на български език, за да утвърдят своята идентичност, която е потисната веднъж от политически от турци, Османската империя и духовно от гръцката патриаршия. И фактически това, което правят американските мисионери, е да помогнат на българите да в тази тенденция да се утвърди тази тяхна идентичност, независимост, духовна и политическа, духовна, на първо място духовна. И доктор Рикс, Илиас Рикс, е много бързо схванал тази потребност и много активно е съдействал за това. Сега, няколко биографични данни. Той е роден през 1810 година в градчето Нью Провиденс на територията на североизточните американски щати, която по това време се казва Нова Англия. Сега е щата Нью Джерси. Първоначално името на колонията, това градче колония, където е роден, се наричало Търки. То се пише по същия начин, как се пише Турция. Но не значи, не защото са имали предвид Турция, а защото в горите наоколо имало много пуйки. Значи на английски думата търки означава пуйка. Но някакси по някакво съвпадение, като че ли провиденциално Господ го е подготвил да работи в бъдеще на територията на някогашна Турция.
Тук през 1737 година се установява силна презвитерианска църква, презвитерианска общност и по нейно решение името на колонията се сменя с това на New Providence, от Turkey Town на New Providence. Израства в изключително културно семейство, родителите му стимулират неговата природна интелигентност. Още на 9 години той изявява желание да изучава старогръцки. Предполагам, че става просто за новозаветен старогръцки. На 13 години учи староеврейски, предполагам, че става просто за библейски староеврейски и халдейски езици. Следващите няколко години изучава арабски, сирийски, предполагам, че става въпрос за арамейски, не знам, там не съм много сигурен, и други източни езици. След това интересът му е привлечен от църковнославянският и от руският език. На 20 години, през 1830 година, издава граматика на халдейски език. Халдейски език е от групата на мъртви езици, писани с линообразно писмо. Записва да учи в известната Андовърска богословска семинария. В началото на 30-те години той е вече доктор по богословие и езикознание, но не се вълнува от академична професорска работа, а има призив като мисионер. Този призив съвпада с разгънало си по това време в Америка от 18-19 век няколко вълни на съживителни движения, ревайвал. И той по-скоро проявява интерес да отиде в страните на източното Средиземноморие и да работи по нови преводи на Библията, там където Библията, било на еврейски, било на гръцки, се е зародила. Възможност за това му дава, като постъпва в така наречения американски борд. Ще кажа няколко думи за това, какво имаме предвид, като кажем американски борд. Предполагам, че много от вас знаят. А през 1832 година той вече е на гръцка земя, където кипи национално-освободително движение. До него е жена му Мери, която по-късно се подписа вече като Мария, като българка. Мери или Мария Рикс, която го следва през всички перипетии на неговата дейност. Сега, американският борд най-напред се нарича това, което наричаме американски борд, е най-напред се американски мисионерски съвет, като мисия за Ориента. Тя започва да работи на Балканския полуостров през 1819 година за евангелизация на българи и македонци, а по-късно на албанци, гърци и сърби. По-късно ABM е преименуван като Американски съвет на пълномощниците за чуждестранна мисия или American Board of Commissioners for Foreign Mission, ABCFM. Той, по думите на, да, цитирам, става главна конгрегационална агенция, която изпраща мисионери от различни деноминации, не само конгрегационални, но и презвитериани, като Рикс, на гръцка земя и по целия свят, много части на света, като например Корея. Не, в Корея е друга мисия. През 1835 година също мисионерите, доктор Кинг и доктор Рикс в Гърция, се възбужда обвинение, че проповядат тайно еретично протестантско учение и тяхното оставане на гръцка земя става проблематично. Новия крал, гръцки крал Отон, издава указ за изгонването на мисионерите. И тогава през 1838 година Рикс се заселва в Измир или Смирна. Смирна Рикс открива колония, съставена от българи, които пазят българските традиции и вяра. Между най-известните родове там са Кисимови, Фотинови, Радулови и други.
и става един от най-ревностните поддръжници на българската национална кауза. Застъпва се за мисионерска печатница в града. Той застъпва се мисионерската печатница в града, която е там, да печата и славянски книги. През 1840 година предприема обиколка из Европейска Турция. Наблюдението от това пътуване предава в обширни доклади, прави записки, които по-късно му помагат да състави свои биографични мемуари. И първото, което му прави впечатление е, че българското племе многократно превъзхожда по числеността си гърците на Балканския полуостров. И той, както други мисионери, разказва за тяхното ученолюбие, жажда за книжен народен език и евангелско просвещение. Когато се завръща в Измир, търси учител по български и го намира в лицето на Константин Фотинов. Така. И се заражда това приятелство между тях. Да. Това е много плодотворно и широко описано тук и в научните трудове на покойния вече Георги Генов, да, от исторически архив, които ние сме изследвали, чели и с голям интерес разглеждали. Така че, доколкото можем сега в нашата малка дискусия, ще засегнем някои такива теми и въпроси. С кои българи, нали, е работил първо доктор Лонг, да разберем, след пристигането си у нас. Когато пристига в Шумен, това е първият град, в който се установява със своето семейство, той се заселва на централната улица в града, улица Араста, днешния цар Освободител, на която се намира читалището, основано само една година преди това, през 1856, той пристига 57-ма. На тази улица живеят заможни търговци, хора на изкуството, книжовници и там се запознава с всички тях, с високо уважавания чех Миланович, който пък става неговия пръв учител по български език и по славянски също, защото той се интересува от много езици, също като доктор Рикс е владеел гръцки, турски е научил и много-много още езици, които са му помагали за работата по Библията. Запознава се и с Добри Войников. Също така става с помоществувател на негов сборник с съчинения, с учителя Никола Бацаров и с всички учители всъщност в града, част от които обаче по-късно се обръщат срещу него. Когато пък отива в Търново след 2 години, попада в разгара на църковните борби сред интелигенти като Петко Славейков, Иларион Макарил-Полски, доктор Васил Берон, Никола Златарски, Пандели Кисимов, сестра му Евгения. Според очевидци е живял и проповядвал в къщата на Сапунов, която се намира на изток от църквата Свети Спас, това е в самия център на Търново днес. И още в края на годината, в която идва в Търново, той провежда първата протестантска служба в своя дом на български език. Запознава се там и с книжаря Гаврил Илиев, който е първия обърнал се към протестанството по свой собствен път, още преди да дойдат мисионерите в България. Той чете Библията, превода на Неофит Рилски и започва да вижда някакви неща, които не се проповядват тогава по православните храмове. Лонг също така пътува и до Свищов, до Русе, запознава се с видни граждани там, установява контакти, по-късно те са основата на църковните общества там. Когато се премества в Цариград, поддържа връзки с българската общност, помага на Иван Гешов, например, докато е политически беженец там, на Стефан Панаретов, преподавател в Робърт Колеж, познава се с Антим Първи и изобщо се среща ежедневно и пише до редица българи. С една дума бързо скъсява дистанцията. Дори е наричан Бай Лонго. Така, да чуем с кои българи се е свързал Илаес Рикс. Вече да разбрахме за, да, Константин Фотинов. Да, Константин Фотинов става негов учител. И именно в един негов така, една книга или не знам как да го нарече, спомени, съставени по случай 50 годишнината от появата на първото българско списание Любословие,
издавано от Константин Фотинов, той пише следното. Аз се запознах с К. Фотинов в Смирна в 1842 година, дето хората го знаяха за един ученолюбив човек и го почитаха за кроткодушието и християнската му набожност. И по-нататък съобщава: агентинът на британското и чуждестранно библейско общество го условил да надзирава печатанието на целия Нов Завет, преведен от отца Неофита Рилски, с помощта и надзора на Иллариона Търновски митрополит и издаден в Смирна на 1840 година. Общуването между Рикс и Фотинов ги довежда до идеята за създаване на списание Любословие и то се оказва, според Генов, сега не знам дали е прав, че то е почти копия на някакво издание на гръцки и пак по инициатива на американските мисионери, което се нарича Съкровище за полезни знания с подобно съдържание, от което са били превеждани някои материали. Рикс сътрудничи на българския възрожденец в набирането и превеждането на материали и изразява съжаление, че числото на спомоществователите не беше достатъчно, поради което Фотинов го издава само една година. Разбира се, в очите на Рикс все пак най-важната задача остава преводът и издаването на свещеното писание. Сега, за известно време Рикс отсяда в Цариград и започва още по-усилено да учи български език. Там негов учител е Константин Огнянович, който по това време издава, има българска печатница. И в тази печатница изглежда, не е много сигурен, авторът не е много сигурен, са издадени апологетични трактата, нещо за неграмотните, детска книга за душата, диалог за прераждането и за деня Господен. В помощ на двамата за превода издаване се явява Ботьо Петков, който го знаем Даскал Ботьо, но той не е просто Даскал Ботьо, а един много високо образован и културен човек с модерни разбирания. Бащата на Христо Ботев. В началото на 1853 година Рикс е назначен от борда за директор на мисионерски издателски център в Цариград. Като начало той възобновява започнатата преди време работа с Фотинов върху превода на Стария Завет. И но в спомените си пише: Фотинов доживе да свърши първата редакция на целия Вехт Завет на български. Сега, в началото на 60-те години Елиас Рикс се среща с български възрожденци не само във връзка с българската книжовност. Спомените на Джеймс Кларк четем, че след като гръцкият патриарх изключва българските владици Иларион Макариополски и Авксентий Велишки от службите им, при Рикс се явява лично смятания за лидер на Народната партия доктор Стоян Чумаков. Българският народен представител, пише Кларк, за да постигне освобождение от гърците, отиде при доктор Ригза, за да се научи дали Евангелския съюз, сега предполагам, че като казва Евангелския съюз, има предвид борда, или само че в Англия, или съюза, може би, на конгрегационалните църкви в Англия, не знам какво има предвид Евангелския съюз. Какво се има предвид точно Евангелския съюз в Англия, може да им съдейства, за да сполучат тая свобода. С жив интерес доктор Ригз обясни работата на съюза и каза, че ако тези владици и народът си готови да приемат Словото Божие за единствено правило на верата и живота, съюза щеше да им помага. Доктор Чумаков втренчи очи в доктор Ригз. Стъписването му явно се е дължало на факта, че това предложение опитният политик прозира директно предложение българите да сключат уния с протестантската църква. И авторът на мемуарите, значи Кларк, завършва описанието на срещата с констатацията, че когато доктор Чумаков изслуша всичко това, светлината изгасна, изчезва от очите му. Но
българите продължават все пак контактите. Не знам дали така, малко повече време съм отделил за това, защото е интересно, но продължават преговорите и с Чумаков, и с Петко Славейков, а Иларион Макирополски бил държан в течение. Михаил Арнудов пише, че на 25 февруари 1961 година първенци се събират в Метоха пред църквата, но не знам в коя църква, и обсъждат начина за отделяне от патриаршията. Славейков поддържа съединение с английската църква, направо съединение, други настояват за уния. Джеймс Кларк пише, че преговорите преминават много дружелюбна обстановка. Делегацията, водена от Рикс, не настоява българите да възприемат напълно протестантизма в цялост, а ги насърчава към реформиране в евангелски дух, главно в църковната им организация. С участието на Рикс се изготвя меморандум, подписан от владиците и цариградски първенци. И с посредничеството на Евангелския съюз, пак не знам кой има преди той, Генов, или автора на мемуарите, този документ бива разпратен до посланиците на щатите Великобритания, Швеция, Холандия, Норвегия и Дания. Той съдържа 10 основни точки, с които се обяснява същността на българското църковно-национално движение, неговият справедлив и съобразен с законите на империята характер, подбудите, които карат българите да се борят за религиозна свобода и че народът не може повече да търпи нито ден гръцкото духовно робство. Сред българския лиц се ражда идеята за основаване на църква, която да не бъде наричана православна, а само християнска. Но великият визир Али Паша отговаря, че самостоятелна религиозна организация може да съществува само ако принадлежи на утвърдените в империята три християнски деноминации. Разбира се, нямаме предвид ислям. Католическа, православна или греко-православна. Католическа, протестантска или греко-православна. Тогава българските първенци отново прибягват до посредничеството на доктор Рикс и чрез него съобщават на протестантската община в Царград, че желаят да се присъединят към нея при определени условия. На своя ред мисионерите се свързват с министъра Векила, който ги представлява пред властта, Степан Ага, не знам какъв той руснак ли е, какъв е, изработват един проект за договор и го връчат на българите. В него се казва, в съгласие с евангелските църкви, ние признаваме светото писание на Стария и Новия Завет като единствено задължително правило за вярата и делата си. Обаче, когато Рикс получава обратно текста от българска страна, този Степан Ага забелязва, че първоначалният текст се пише: ние спазваме светите писания на Стария и Новия Завет, правилата и обичаите, които са се положили от древни времена в нашата българска църква. И самият той е Векил, според Генов, смята, че е бил подведен и преговорите прекъсва. Той прекъсва тези преговори. Друго дело, което свърза пряко или косвено Илиас Рикс с някои от познатите му българи, е неговия превод на български народни песни на брата Димитър и Константин Миладинови, които вече са издадени с помощта на Хрватската католическа църква. Бихме казали, че тук Рикс оценява този труд и от мисионерски културологичен аспект. Нещо много важно, което би трябвало съвременните мисионери да знаят. Трябва да запознаваш цялата култура на народа, където отиваш. Защото чрез този сборник от 538 страници с народни песни, исторически предания, пословици, обичаи и други умотворения дават представа за традиционната култура на българите. Вярване, език, минало, морал, бит. След повече от едногодишен труд, той превежда на английски, Рикс превежда на английски част от тези, това творение на Миладинови, 9 песни и множество пословици и ги изпраща на Американското дружество за източни проучвания към Принстънския университет, който се намира в Нью-Джерси.
и с писмо от 1892 година, той моли дружеството да публикува този превод. И в резултат на това, секретаря на дружеството Уитни успява да убеди издателите на списания Американски презвитериански и теологически преглед да ги публикуват две поредни годишнини, 863 и 864, със съответен увод на Елиас Рикс. Много ви благодаря. Как са били приети от населението, не от учени, не от издигнати свещеници и така нататък, а от обикновените хора? Как са били приети тези мисионери? Само да добавя още нещо за познанствата на Рикс. Освен, че работи върху превода на Неофит Рилски с Константин Фотинов, той го и познава, тъй като при едно от пътуванията му през 1859 година той минава през Солун, през Велес, през Кюстендил, Дупница, стига до Рилския манастир, Пловдив, Стара Загора, просто обикаля почти целия Балкански полуостров и се среща с много учители, за да проследи динамиките в книжовния език и да се реши кой източния или западния, западното наречие българско, ще бъде използвано за превода на цялата Библия. Тогава се среща с Неофит Рилски и двамата обменят идеи. Неофит Рилски всъщност превежда Новия завет на западно, така нареченото македонско нарече, докато решението, което Рикс повлиява мисионерските библейски дружества, е да се издаде цялата Библия на източно-българско наречие, което е разбираемо от всички българи, независимо в коя част на Балканския полуостров са, докато западното е било разбирано само в този специфичен регион. Да, познанството му с Неофит Рилски е много важно и значимо. А обикновените българи, за това ще дам първо един цитат на неговия ученик Стефан Томов. Доктор Лонг се държи тъй благоразумно, тактично и любезно с шуменските граждани, че в най-кратко време успява да придобие доверието на всички, които са познавали с него. В Търново пък неговите познати свидетелстват за силното морално влияние, което е упражнявал над всички, с които се познава, и за позитивните спомени, които е оставил жителите на града. Бил е уважаван, както и другите мисионери, като учени, образовани хора, защото българите са се стремели към образование, към учение, и те са приемани като такива, както ви споменахте, които могат да помогнат в църковната борба. То е било много на кантар тогава положението. От една страна католическата общност подписва уния за присъединяване на българската църква към католицизма, от друга страна идват протестанти, които предлагат самия Лонг, ще видите по-натам и в книгата, той не е искал да прави църкви и обръстенция, ами да помогне реформирането на църквата. Да. Това е много важно, защото Генов твърди пък, че Лонг, докато Рикс бил по-скоро за реформиране, методистите настоявали за присъединяване. Това са такива детайли, които хубаво да... Много прозорливо забелязва тенденциите при българите и след като започва да провежда богослужения в собствения си дом, се повдига една съпротива от страна на Цариградската патриаршия, основно гърците, тук виждаме отношението на гърците, против мисионерите и тяхната литература, както и от руското консулство във Варна. Вицеконсула краде писмата им, както на католици, на протестанти, публикува ги с критични коментари и с това настройва част от населението негативно срещу мисионерите, срещу протестанството и въобще срещу тяхното влияние. Това са така наречените пазители на православието, статуквото. И това виждаме, че продължава в някакви аспекти и до днес. Докато турците са го приемали много радушно.
доктор Лунг, особено след като научава турски език. Той се среща с управители, бейове, аги, шейхове, водачи на обществото на дървишите. А когато пътува из турските села, е посрещан гостоприемно, защото им носи подаръци, тютюн дори, за да спечели благоразположението и в израз на добра воля, т.е. опознава културата им. Също така той е помагал на много турски семейства в Цариград по време на руско-турската война 1877-1878. И когато го изпращат да отплава за Америка на последното му пътуване, в началото на 20 век, го носят на ръце, а турските деца, начало с ходжата, викат със сълзи на очи: Господ е с вас, добри и милосърдни. Така че Лонг в никакъв случай не търси конфронтация, а единство. Единство между общностите, методисти, конгрегационалната църква, презвитериани. Той има прекрасни взаимоотношения. Ще споменем малко по-късно за взаимоотношенията им с Рикс. И може да общува както с православни българи, така и с католици, но и с мюсюлмани, хора от всякакви националности. Малко известен факт е, че той помага и на арменци по време на геноцида срещу тях. Така че той е много широко скроена личност и много бързо разбира, че не трябва да прави протестанти българите, защото те си имат специфични вярвания и обичаи, и е много трудно. Той вижда в началото на неговите събирания, когато просто да тръгнат и да заявят, че отиват на протестантско богослужение, като тук първо жените прекрачват тази граница, може би са по-смели да се заинтересуват от неговите проповеди. Интересно също, прочетох, че той дори е строял къщи на българите след Априлското въстание. Да, те са помагали, събирали са в Цариград благотворителен фонд, но самия доктор Лунг, понеже има още един Лонг, така, има още един доктор Лонг, фамилиите съвпадат, който отива там и събира от Англия. Той е англичанин и малко се бъркат, аз тук посочвам разликата. Във вестник Зорница има статии за този друг Лонг, който буквално строи къщи. Алберт Лонг тогава е в Робърт Колеж и също събира благотворителни помощи за пострадалите, но лично той не строи къщи. Аз това го разбрах, когато писах книжката за Панагюрище. Да. Та даже има улица. Да, улица. Доктор Лонг, обаче тя е майче Джеймс. Джеймс Лонг. Да. А фактически това е друг Лонг. Точно за този. Да, има припокрива. Той има, мините, да. Защото така, малко се очудихме, че доктор Лонг, който познаваме, е бил в Панагюрище. Се оказа, че Джеймс Лонг или Джеймс, дали е бил така, или помагал там около Априлското въстание. Да. Сега кажете. Само това, аз нямам толкова, толкова така подробни детайли, интересни, които доцент Пилева каза за взаимоотношенията с населението, но може би защото всъщност доктор Рикс не е живял в България. Той е живял в Смирна, Цариград. Първоначално в Атина. Да, и първоначално в Атина. Да. Той се е срещал по-скоро с елита, български елит. Абсолютно, да. Той не е бил като доктор Лонг, не е в Шумен, в Търново. На терен. Да. Абсолютно. Да. Сега да поговорим за първата Библия. Цариградска или Славейкова. Какво е тяхното участие в подготовката и издаването на този труд? Мария? Тук може би първо за Рикс, тъй като той е първо основателя и двигателя. Да. И се формира този екип. Да, значи, само ще ви кажа така, да, от днешен ден, така, любопитен факт, аз, нали, отидах в офис One Store, там, който е до нас, да си разпечатам тези материали и обясних на
тази книжарката, защо ми трябват. И обясних, че... А, защото тя видя тук будители. Каза, ей, най-после някой да говори за будителите днес. И... Не говорят. Ами да, казвам, и има една подробност, че освен български будители, има и американски будители, които са помогнали за нашето възраждане. И това е факт, защото първата българска библия на новобългарски език е изработена заедно Славейков, Фотинов или Костович с двама американски мисионери. Тук има нещо, ми казвате нещо съмнително. Аз малко се съмнявам в това, което казвате. А тя твърди, че има също. Тя казва, че е така културна жена, общо взето. И казва, че е има тая Библия, но не знае как е написана. Дори първо и аз казах тогава и я поканих да си отпечата това нещо, да го прочете, да види. Така. Да, наистина, той е факт, вече мисля, че е широко известен, че през 1871 година, след 12 годишен труд, в Цариград се отпечатва със средствата на Британското и чуждестранно библейско дружество първият превод на цялата Библия, Стария и Новия Завет. Аз си казах тази жена, а тя казва, той е имало преди това. Имал преди това на Черковно-славянски, а той установява, казвам, има и на Иларион Неофитрилски, ама на западно нарече. Нали? Малко и обясних тези неща. Така. Той е плод, както се вече се казва, на доктор Елиас Рикс, на доктор Алберт Лонг, на българските възрожденци Петко Рачев Славейков, Константин Фотинов, който починал, и Христодул Костович Сичан Николов. Неговия първи екземпляр е представен на 4 юли 1871 година на участниците на годишна среща на Американския съвет на ABCFM и по-точно на участници в една секция, подразделение на този борд, която се нарича Мисия за Европейска Турция. Но работата по превода започва много по-рано. През месец март 1858 година, след като Елиас Рикс се освобождава малко от една друга задача, изграждането, т.е. създаването на Робърт Колеж, което той е също, той е в борда на Робърт Колеж, след това се отдава вече на тази работа. Главният помагач в началото му е Константин Фотинов. За съжаление, да, Фотинов се премества в Цариград вече да работят заедно през 1858 година, но за съжаление мисионерът отбелязва, че са работили 2-3 дена и той се поминал на 29 ноември 1858 година. Тогава Рикс се запознава с един служител муавин Райнов към Министерството на просвещението, който му помага да привлече към делото най-напред Христодул Костович, Сичан Николов, а след това и Петко Славейков. Всичко това аз основно ползвам този исторически архив. Вероятно ще бъда допълнен. В същото време Неофитрилски се оттегля от пряко участие, но дава ценни съвети за превода, най-вече за премахването на редица сърбизми. Рикс и Костович издават през 1860 година самостоятелно Петокнижието. Само Петокнижието. На 10 октомври 1963 те приключват с редакцията на целия Стар Завет и се залавят да прегледат пък редакция на Петко Славейков на Новия Завет въз основа на превода на Неофитрилски. През 1864 година виждаме вече Рикс и доктор Лонг заедно с Славейков и Костович да работят заедно. Четиримата довършват цялостната редакция на Новия Завет през 1865 година. Предполагам, че доцент Пилева има доста повече данни за това.
След това, тя също ще обясни за какво става въпрос, в отсъствието на доктор Лонг, според Генов, останалите трима се връщат към преглед на Стария Завет, за да хармонизират всичко преведено и редактирано до този момент. Според Генов, не е съвсем ясно защо доктор Лонг отсъства, сигурно ще бъде обяснено. Така. Да, след това вече в край на краищата, нали, 1861 година, британското дружество издава. 1871 година издава на новобългарски език Библията. Благодаря ви много, пастрите. А всъщност отсъствието на доктор Лонг по семейни причини? Не, Лонг отива в Ню Йорк, в Американското библейско дружество, защото съвместно с Британското и чуждестранно библейско дружество подписват съгласие да се публикува Новия Завет. Двете дружества го публикуват и той наблюдава процеса на печатане, тъй като познава езика и е трябвало да присъства някой, който да съблюдава процеса. И реално издават църковно-славянски и новия превод в едно издание, съответно на лявата страница е църковно-славянски език и новия превод, за да видят хората, които вече са започнали съмненията и тези провокации от страна на гръцката патриаршия, че ще правят съвсем друг текст и няма да е каноничен, но с това доказват, че новия превод просто използва говоримия език и всеки може да сравни църковно-славянския от лявата страна и новия превод. Е в един обем. В един обем. В една книга. Да. Просто съжалявам, може би трябваше да го носа. Аз имам копия на този нов завет. Пастор Куличев беше така добър да съдейства, освен за него да направят копия от една библиотека западна и за нашето семейство. Така че това е 1866 година, отива в Ню Йорк именно за да съблюдава процеса, докато другите от комисията продължават да работят върху Стария завет, върху редакцията на Стария завет. Защото до тогава са били преведени всички книги от Константин Фотинов, който поставя чудесна основа, но са били, трябвало е да се стандартизира езика, тъй като вече е решено да се използва източно-българското наречие. А Лонг и Рик се запознават в Цареград през 1858 година и от тогава датира искреното им приятелство. 1858? Да. След смъртта на Фотинов. Да. Но Рик са още през 1856, когато той е в Америка, той апелира методистското общество, мисионерско, да изпратят мисионери в България. Още тогава не са се познавали с доктор Лонг. Относно библейската работа, първоначалният план на Рик е нова версия да бъде изработена най-вече от Лонг. И труда му да бъде подпомогнат и редактиран, което виждаме, че претърпява някакви изменения. Мога да спомена само едно включване, то е за кратко, за това много изследователи не обръщат внимание на него, но Никола Михайловски също се включва за определен етап в редактирането на Новия Завет. Той е живял в Търново, Лонг го познава, всъщност Лонг познава най-известните търновски учители, които са Петко Славейков и Никола Михайловски по това време и се опитва да ги привлече към делото за превода и редакцията на Библията. Ролите в комисията, която сформира Рикс, са добре проучени. Той е ръководител, Лонг е негов сътрудник и помощници по изглаждане на превода след смъртта на Фотинов са Петко Славейков и Христодул Костович и Чан Николов. Ще прочета един цитат от Томов, ученик на доктор Лонг, за да видите как са работили, с какво посвещение върху всяка дума и всеки стих. Когато са дохождали до някоя трудна дума или до някое заплетено в оригиналните езици и изречения, те се спирали цели часове да го разискват, докъде решат как да го преведат на български. След това помощниците Христодул Костович и Петко Славейков са давали на превода най-гладката форма, що е допускал тогава с българският език. Владейки добре този език,
докторите Рикс и Лонг са внимавали добре гладкостта на езика да не става в ущърб на точността и верността с оригинала. Виждате с търпението на какви средновековни книжовници. Тези двама мисионери разглеждат стих след стих и сверяват точността на превода с всички налични преводи, които са имали на гръцки, еврейски, руски, славянски източници и така нататък. Но докато Рикс е въвлечен повече и в работата по библейски преводи на арменски, на турски, Лонко става изцяло свързан с българските преводи и е единственият допринесъл за всички редакции на Библията до края на живота му, както споменах. Той предпрочита, коригира всяко следващо издание на Библията или част от нея, защото са издавани отделно псалми, притчи, евангелия до края на 19 век, така че приноса му не свършва с отпечатването на Новия завет в Нью-Йорк, нито с цялата Библия по-късно през 71-а. Доктор Лонг е най-продължително ангажирали се книжовник в работата по подготовка и издаване на преводите на Библията, които са над 50 до смъртта му, ненадминати до днес, мисля, по посвещение на библейското дело. Да, благодаря много. Сега предлагам да поговорим за Зорница, която ни издават и днес нашите братя, доброволци, учени, но отделят безвъзмездно от времето си. Ето пастор Игнатов е в екипа, Олег също. И пастор Алексиев. Алексиев, да. Така че благодаря ви. Тодор Велчев. Тодор Велчев. Не, искам да кажеш кои са, защото се спомнава, нали? Да. Ние тримата, Тодор Велчев, Влади Райчинов, от методистите е Влади Железов, от баптистите и Емил Марков, и също така и Радостин Марчев от Варна, от баптистите. Благодаря. Сега да погледнем към Зорница, да видим какво е тяхното участие в първите години. То първо е започнало като списание, след това като... Но сега ще видим, да. Първоначално, да, се ражда като евангелско периодично списание. Да, списание. 1864 тогава е създадено. Кръстници са доктор Рикс и доктор Лонг. Те измислят името Зорница. Лонг е главен редактор от началото до 1871 година, като по време на пътуването му до САЩ за 2 години Илаяс Рикс поема тази роля. Това е видно от документи, писма, уводни статии, които съм проследила в книгата за Лонг. Той е автор на програмните статии, въвежда много рубрики и показва един еталон на списание, подходящо и за ученици, студенти, майки, въобще за целия народ български, с много чист и благозвучен език. Даване като пример за благозвучие от книжовници като Каравелов, Любен Каравелов, Стоян Михайловски, Стефан Младенов, езиковеда. И Зорница достига до най-закътаните места в България. Целият Балкански полуостров, когато се види абонамента, се вижда просто разпространението му на списание. Още говорим за списание Зорница. Между 1872 и 1874 спира да излиза след оттеглянето на Лонг, тъй като той започва работа в Робърт Колеж, поканен е да преподава естествени науки и се налага да прекъсне. След 2 години обаче Американския съвет или борд, както каза пастор Игнатов, решава да поднови издаването на Зорница и тогава редактори стават Джозеф Грин и доктор Рикс. Това е 1874 година. На списанието или на... На списанието. Да. Говорим още за списанието, да, и сега ще кажа за вестника. Да. Тъй като много учени ги бъркат, мисля, че едното преминава в другото, но те съществуват паралелно в определен етап във времето. Трябва да се прави разлика между списанието и вестника. Вестника започва един пилотен брой декември 1875 година и от 76-та
това е годината на априлското въстание, от 76-та започва и благодарение на вас, които днес продължава с това дело, това е най-дългия съществуващ български вестник издаван. Нали? Така че, благодаря. Това е в джоба на Огнянов, този вестник. Да, главен редактор е Тюдор Байнгтън и сътрудници тук са Рикс, Лонг, Славейков, Лошбърн и много други. Историкът Георги Генов, той има малко някои фактологични неточности в неговата книга. Той казва, че основен главен редактор е бил доктор Рикс, тъй като се съмнява, че Лонг е бил през цялото време Цариград, за да го поддържа, но се видя, че Лонг пътува до Америка и сам подготвя много от статиите, които да публикува при неговото отсъствие. Рикс поема, да, тогава да е главен редактор, но той не пише уводни статии и тези, които са били типичните преди заминаването и след връщането на Лонг. Така че, да, това мога да кажа много накратко за Зорница. Тук има една много голяма глава, може би това е първата глава, която написах за списание Зорница и разликите му с вестника. Все още не съм изследвала статиите в вестник Зорница, защото те не са подписани, но от езика може да се установи кой е автора на статии. Това би било много интересно и обект на много изследване. Но това са две отделни издания. Вестник Зорница се ражда и да задоволи нуждата на порасналите читатели на списание Зорница, тъй като в него има много образователни материали и е било насочено към... В много училища са го ползвали като читанка, като буквар, за да се учат да четат, да се насърчават да четат децата, но повечето от тях вече са пораснали и имат нужда от по-задълбочени статии, природонаучни, политически също така. И мисионерите разговарят и решават да направят и вестник, който да посреща тази нужда. И между другото, 76-та година много добре проследяват развитието на априлското въстание. Така че трябва да се прави разлика между списанието и вестника. Аз ще допълня един така... според мен важен факт. Мери Рикс, съпругата на доктор Рикс, е също сътрудник на вестника, още от първите му броеве на вестника, с рубрика «Писма за майки» или «Ръководство за доброто отхранване на децата им». Да, и тези статии излизат и в самостоятелна книжка по-късно, но изиграват много значима роля в възпитанието на българските жени, как да гледат децата си. Да. Разбираме, че и двамата мисионери, Алберт Лонг и Лоис Рикс, имат съществен принос за пробуждането, възраждането на българщината, на българския народ, на България. Така че благодаря ви много. Какво, ако искате нещо да допълните, последни думи, преди да дадем думата на нашите гости и другите участници в дискусията и те да зададат някакви въпроси и коментари, каквито имат. Ако имате нещо още по темата за техния принос цялостен и Те първо, да, първо са много близки, работили са заедно, дори са живяли в един дом, докато са работили върху библейския проект Рикс и Лонг. Със семействата си. Бих могла да кажа, че Лонг се явява ценител на културата на българите и не се опитва да я промени, се опитва да помогне на българите да имат повече вяра. В началото се стреми да дава такива понятия на българите, тъй като той говори за вяра, българите казват, да, ние си имаме вяра. Нали, говори за покаяние, те го свързват с някакви жертви и такива обичаи. И се опитва да намери най-правилните термини, за да може да общуват по-добре с тях. Подкрепя ги, много ученици привлича за обучение в Малта,
протестантския колеж, по-късно в Робърт колеж. Винаги пише и съдейства за по-ниски такси, дори за безплатно обучение на българи. И ако не беше Лонг да привлече Петко Славейков в Цариград, той никога нямаше да е това, което знаем, че е. Нито пък неговите синове, които част от тях учат в Робърт колеж. И не само върху тях, той има влияние върху всички, с които се познава. Така че те открехват вратата за една практична вяра, мисионерите, която привлича дори православните попове. Има кореспонденция, много богата, запазена между Лонг и поп Димитър от Търново, който казва, че благодарение на Лонг е станал истински християнин. Представете си какво влияние. Рикс и Лонг имат и неоспорим принос, както за формиране на книжовния език чрез библейския превод, така и за консолидирането на българите, за оформянето на националното ни съзнание, приобщаването ни към европейското семейство, към западните ценности, демократично, цивилизовано общество. Те идват на правилното време, на правилното място, жертвайки всичко, защото са оставили дома си. Доктор Рикс, между другото, получава покана да поеме катедра в Нью-Йоркския университет, да преподава иврит и той отказва... Древни езици, може би, да. Да, отказва с идеята да се върне в България и се връща, за да работи върху превода на Библията на български, на арменски, на турски. Така че те работят за благоденствието на един непознат за тях народ, който пред очите им израства в нация. Да. Аз само ще цитирам това, което беше стана въпрос за там, за избора на наречи, просто кога казал Петко Славейков. Преводът на Библията тури край на езиковата безредица, на боричкането на разни наречия за първенство и установяване на литературен език. След нейната поява на бял свят, източно-българския говор става общ език за всички ратници на мисълта и на националното съзнание. Много ви благодаря. Почетени сме от Бога да ни изпрати такива свои служители, мощни, просветени, творци, дори гениални, бих казала, това да владеят толкова езици, да издават речници в такава млада възраст, в която на 20 години повечето хора не знаят къде. Така че много, много сме почетени като нация, като народ. Имаме за какво да благодарим на Бога и в ден като днешния, като се обърнем назад и виждаме как Бог е носил нацията ни и ни е спасил от много неща и ни е превел да живеем в мир и в едни добри дни. Имаме за какво да му благодарим с вяра и упование, че Той ще ни държи. Сега имате възможност да зададете въпроси, да коментирате нещо, което ви е направило впечатление, искате уточнение. Заповядайте. А те къде са станали доктори, може би беше казано, но пропуснах, доктор Лонг, доктор Рикс, къде са завършили, изследвали, предполагам са доктори по богословие? Да, да. Или по други... Природни. Аз казах за Рикс, Андоверската семинария. Това е в Америка. В Америка, да. Андовър, да. Той става доктор по богословие и езикознание, да. Началото на 30-те години той е вече доктор по богословие и езикознание. В Андоверската богословска семинария. Да, а какво да кажем за доктор? Доктор Лонг завършва Библейски институт в Конкорд, Нью Хемпшир, 1857, точно преди да тръгне за България, но става почетен доктор през 1867 година, когато се връща до печата Новия Завет. Тогава са получавали такива почетни титли от колежа Алегени в Мидвил, заради приноса му към библейските преводи. Много интересни негови писма и речи има в тази книга, които са били пред мисионерското общество и пред Американското библейско дружество
И там може би за първи път обръща внимание на славяните, на българите в частност. Така че той получава по-късно тази титла, почетна, доктор по богословие. Благодаря. Някакви други въпроси? Аз искам да питам, значи тези два мисионери, те реално не са основали църква тук в България? В смисъл, доктор Ронк, може ли да се каже, че е основоположник на методистката църква или не принципна? В смисъл, имате ли нещо общо пряко с посаждане на първата примерна протестантска църква в България или не? Доктор Ронк е първия мисионер, американски, който пристига в България официално. 1857 заедно с Притима и в Шумен се опитват да създадат общество, но се надига гонение срещу тях. Това се местят в Търново. В Търново започва като домашна група, тъй като в неговия дом са се събирали. И днес, ако отидете в методистката църква в Търново, има паметна плоча, където се пише, че на това място през 1857 година е първото богослужение в града и от тогава те го смятат за рожден ден, реално на църквата. Когато после си заминава, идват други методистки мисионери, продължават неговото дело в Търново, в Свищо, в Русе, но доктор Лонг е пътувал в тези градове и е подготвил почвата, така че той е основоположника, те го приема за основоположник на методистското дело в България. В България. Да, да. Затова и църквата в София носи неговото име, въпреки че той в София не е работил. Да, да. Сега от страна на американския борт или така първо възникват така наречените южнобългарски евангелски църкви. По-скоро това се дължи на други мисионери, като Джеймс Кларк, като Морс, който идва в София, специално за София, защото скоро преди една седмица говорим за възникването на Софийската църква, около едно общество и то на семейството на един свещеник, поп Тодор, неговите синове и дъщери слушат беседи на Чарлз Морс. Той идва тук в София и около тази група се оформя обществото нараства, за да по-късно да стане, да се обособи като самостоятелна църква. Ето тази тук. Да, тази. Значи други мисионери имат така пряко участие за формирането или катализирането на създаването на евангелски общности. Да. Така става в Ямбол, в Мречлери, Банско. Банско е първата, може би, евангелска църква на конгрегационната църква. Да, да. Много интересно, те си разделят методистите България, Северна България и конгрегационалната църква, поема Южна България, поради липса на средства, не за друго. Те се срещат, общуват помежду си, даже 1873 година имат обща среща в Стара Загора, за да говорят за общите проблеми, общите резултати, които има делото. Да. Така че са поддържали много близки взаимоотношения. Не е разделена България просто за някакви... Значи, говорим... не може да говорим за чиста конгрегационална църква. Ние говорим за конгрегационална мисията, която е на конгрегационалната църква в Америка. Но в нея има и презвитериани. Ето Хикс е презвитерианин. И фактически устройството на така наречените конгрешански църкви, нали, аз винаги го обяснявам, то е една малка така взема и от презвитерианството, и от конгрегационализма, чист в чистия му вид, една такава самостоятелна форма на управление, която си е характерна за българската, за българската така наречена конгрешанска църква. Но това са други мисионери, които, да. Значи, Банско е първата обособена,
така самостоятелна църква, но преди това общности също, значи, възникват в Ямбол, Мирчлери и този Гаврил. Гаврил, той всъщност е бил в Ямбол, когато, мисля, че в Ямбол, когато... Да, първоначално той е бил търговец, да. В един момент, когато един, там един свещеник казва, че си протестантен, но той не знае какво означава. Да, те са го съдили, защото са го обвинявали в протестантизъм, а той още не е знал какво означава това, не е имало мисионери. Да. Но други са, така, които пряко участват в укрепването на такива общности и до развитието им като църква. Доктор Рикс, в коя църква е участвал така в живота на църква? Значи той принадлежи по рождение на Пресвитерианска църква. В България, докато е, той не е бил в България. Той не е живял в България. Да. Но сега, е обикалял целият Балкански полуостров, за да изследва езика, да изследва населението. Между другото, методисти са първите, които картографират районите с българско население. Така че те имат огромен принос за това, когато по-късно се подписват мирните договори, да се обособи територията с българско население. Да. Каква е причината за спирането на списание Зърница? Аз споменах, че 72-а година се спира за 2 години, след като Лонг отива в Цариград. След това се възобновява след 74-та поема Рикс. И малко по-късно към 90-те години се преименува на Зорница детеводител. Но остава детско. Да, остава детско списание. И паралелно съществува с вестник Зорница, който публикува политически новини и други по-сериозни теми. Да. Представа въпрос за средства, отпечатването на Библията, превода, после списанието и вестника, кой ви финансира? Това са издания на американския борд в Цариград, американския съвет. Всичко е финансирано от тази мисия. Но Библията е от британското... Британското и чуждестранно библейско дружество, но тя излиза в Цариград, да. Отпечатана от този американски съвет, който държи печатане. Нали, доктор Рикс е председател, ръководител на този център. Да. Каква им е била по-далечната цел? Те само благотворително ли са направили толкова неща за България или са имали някаква по-ясна цел? А доколкото знам, има училище в Самоков и Робърт Кулеш. Те са допринесли и за много други неща. Ма така само чисто туризъм, дайте да помогнат. Значи, да. Тяхната цел е била, първоначално особено, ако може българската църква, православна, такава каквато е, да бъде реформирана в евангелски дух. Това е било тяхното намерение. Всъщност, само ще направя един паралел. Лутер първоначално не е искал да създава протестантска църква. Той е смятал, че просто католическата църква може да се реформира, като отхвърли дрипите, нали, на папщината. Папството и стане истинска църква. Също нещо те са смятали, че може да стане с българската църква. Но разбира се, тъй като се създава тая съпротива в крайна краща срещу тях и това вече принуждава формираните такива евангелски общности по дух да станат евангелски общности по институционални вече. Но това е било първоначалното. Има кореспонденция. Нашата цел не е да създаваме от борда. Нашата цел не е да създаваме, аз някъде тук го написах даже. Да, ясно съм и двамата си. Да. Да. Не иска да създаваме. Някъде... Много бързо са се ориентирали в обстановката и в отношенията на българите към тяхната традиция православна. Да. Така че да, но училищата са били нещо много важно за тях, за да обучат децата, първо да имат образование и второ да ги обучат в основите на вярата, на Библията. Създават се девически училища в Стара Загора, в Ловеч, които много дълго време
чак до средата на 20 век функционират някои от тях. В Свищов също така, гимназии, те са давали много, работили са за образованието на българите, защото са виждали, че в това е истината. Ако са образовани, дори селянина е имал нужда от образование, поне да се научи да чете. Така че в Зорница има няколко цитати. Ако ти не можеш да отделиш време да научиш някой твой близък или съсед познат да чете, можеш да дадеш пари на някой, който да го обучи, т.е. да направи нещо човек, каквото може. Само да допълня, че това е в унисон с разбирането на протестантството, че в основата на нашата вяра стои писанието. И ние не можем да познаваме Божията воля, ако не можем да четем Библията. Така че, за да можем да разбираме Божията воля, трябва да можем да четем и да сме образовани. Да. В тази връзка Мартин Лутер е правил същото. Той е пътувал по селата и е питал касапи, земеделци, животновъди. Как се превежда тази дума? Какво означава тази дума? Как може с най-простичкия израз да я преведе, когато е превеждал Библията на немски? Тоест, те са следвали неговия. Почти същото дело, да. Това е едно революционно дело да се представи Библията на говорим език, не само на църковно-славянски, който в църквата да се чете и да ето, не е толкова разбираем. Цитирам, малко се връщам назад. Цитирам едно писмо, поръчение на контролния съвет на американския борд до Сайрис Хамлин. От 838 година. Не е част от намерението ни да въвеждаме конгрегационализъм или презвитерианство. Просто да бъде реформирана българската църква. Според тези. Да, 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 но така. Да могат да разбират това, което. Да, а също така, разбира се, да бъдат освободени от някои предразсъдъци, които. Да, това е борбата срещу предразсъдъците. Да, да. Да. Там много там срещу гърци. Да. Да. И гърци са били много по-радикални в отношението си. Все пак България. Ако не са ги изгонили гърците, да, може би нямаше да стигнат, да, до българите. Да. Това е фактически било добре. Трябва да благодарим, може би, да, гърците. Да. Много так... благодаря. Има ли, да, още някой нещо, ако има, да не осъм да попитам. Да, естествено. Тази Библия на, или Нов Завет на първия превод, който е на Нови. Той е Новия Завет или Библията? Библията? Новия, само Новия Завет. На какъв език го е превел? На западно-българско наречие. Тоест Македония. Да, македонско. Тя така го наричат, македонски. Тъй като той е живял там и е работил в Рилския манастир, да, много голяма част. Те не са го разбирали. Да, В източна България било по-трудно да го разбират този език и е имало много такива думи, които са по-специфични. Да, само да обща. Тоест, реално, от Кирил Методий до... Примерно Славейков, българина не е имал цялостна Библия. Сега, мисля, че трябва да се все пак да обърне внимание по време на патриарх Евтимий. Той въвежда някаква реформа. По време на, значи малко преди падането на България, има една езикова реформа, но там има спорове малко, доколко тя е променила черковно-славянският текст на Библията. И, той е еволюирал все пак. Той е черковно-славянски. Но не е, но това, така се каже, тя е еволюирала все пак. Черковно-славянският текст на Библията е еволюирал в тези векове от Кирил Методий до... Да. Но все е бил черковно-славянски. Да. Че българин е бил в тъмнина много векове, защото дори да имал нещо писано, то е било на неразбираем език. Да. Разбираем език в цялостната форма, като Библия, идва едва с Славейков, нали така? Да, да, да. Тогава... Или тези предварителни преводи, които Неофит Рилски преди това... Той е на Новия Завет, правил. Да, е на Новия Завет, да. Правил ли е цялата Библия? Не. Преди Неофит Рилски има един опит Петър Сапунов, има още един-два опита, които така не се оказват сполучливи, дори тиражите са унищожени. Mm-hmm. Така, а Кирил Методий всъщност не превежда цялата Библия, нали? Само някакви отделни части от Библията Кирил Методий. Това е много така спорен въпрос сред учените, но се твърди, че са превели
голяма част от Библията, двамата са работили заедно и отделно. Но техните ученици реално продължават делото им, за да се направи цялостна Библия на славянски езици. И тук имаме много голямо предимство, т.е. трябва да се огрудем с това, че сме ги посрещнали, техните ученици, и дали сме им поле за творчество, за изява. И от нашите южни земи има влияние към Киевска Рус, Украина. Това са южни славянски влияния, които повлияват, нали, тези далечни земи, които днес се гордеят, че едва ли не те са нали, първите, но българският църковно-славянски. Само да питам последния въпрос. Ако е имал църковно-славянски превод, защо Неофит е правил превод? Той е правил на говорим език. Също е на говорим. Да. Но е само на Новия Завет. Само на Новия. Тоест славянската, тази славековата Библия, са го използвали и него като примерен текст. Точно така. Те са работили и върху неговия текст. Да. Славянският е такава форма на език, който не позволява обикновените думи от обикновения говор на народа да бъде използван в църквата. Той има стандартизирани думи за всяко нещо. Така че в повечето случаи за това той не е разбираем за обикновения човек. Трябва да е учил специално човек, за да го разбере. Не различно от българския съвременния. Да. Не, дори и за тогавашния българин. Ами, паралел може да се направи между латинския и западните езици, нали? Да. По същия начин. Може би латинския език е бил по-разбираем в първите векове от образованата част от населението. Но след това вече. Аз бих искала да поделя един, как да кажа, то ми е като спомен, като дете, като ученичка, ми правеше впечатление, че много често се споменава Робърт Голеш и че много от елита на българското общество са учили там. И това беше през 80-те години, когато комунистическата власт, изобщо, нали, в учебниците нищо не се споменаваше нито за протестанти, нито за евангелизъм, нито за евангелски църкви. Нито за Робърт Голеш. Но Робърт Голеш се срещаше много често. И след време, когато аз се повярвах от Бога и се присъединих към евангелска църква, така с удивление установих, че този Голеш всъщност е бил създаден от мисионер. Да. И до сега, като чуя Робърт Голеш, и го така изпитвам някаква радост, защото се виждам, нали, с думите на Вацов, не се гаси той, що не гасне. Следата на мисионерите е останала в българската история и в българската култура, и тя, дори комунистическата власт, с цялото си старание, нали, не е успяло да изтрие тая следа. Даже от учебниците на малките деца. Така. Аз веднъж, извинявам се. Може би значи, да продължим. Да, ние не сме искаме да слушаме. Книга е издадена в комунистическо време от директор и замдиректор на Робърт Голеш на български език. И бях толкова впечатлена, не мога да кажа как се казва книга, но на Джордж Уошбърн. Това е спомени. Просто споменава тези личности, изтъкнати, подготвени там, които след това поемат управлението на България след освобождението. Може би беше малко пресилено, но просто впечатляващ дан за това България да стане една самостоятелна и нормална държава. Просто гаджет хора. Определено е така, да. Издават я тази книга по време на комунизма, но да ви кажа с много съкръщения, защото аз сравнявах с английския оригинал, тъй като търсех с доктор Лонг, и със съкръщения, примерно, където има пасажи за Русия,
отношението на американците към Русия. А така че ако знаете английски, ви препоръчвам на Лошбърн спомените. На Лошбърн спомените за Цариград, това сте чели, да. Но на английски, ако я прочетете, ще видите пълната версия. Чудващо, че в комунистическо време все пак следата на Робърт Кулеш не се опитваха да я изтрият, разбира. Само са я цензурирали на някои места. Тя си седи и остава да не дира. Така е, да. И много ми е интересно все пак, кой е направил този църковен, за да има Библия на църковно-славянски, някой е направил. Кое? Имаме този стоят в основата на това. Безспорно тези мисионери, които... Да, но те са работили с глаголица. Кирилицата е създадена по-късно. Там има, да, да. Този е много сложен въпрос. Да, много сложен въпрос, да. Мисля, че тази вечер няма, да можем да го разрешим. Ако някой друг нещо иска да каже... Относно цариградския превод... Ако Илая Срикс не е бил в България, как са работили заедно в комисия по превод? Ма те са били Цариград. Цариград. Всичките няколко години. Да. По различно време са идвали тия си. Започват от 1858 Рикс и Христо Долсичан Николов. Лонг отива 63-та, Славейков 64-та. И българите си остават православни, тези, които участват в изготвянето, те не се повлияват чак до там. Христо Долсичан Николов. Не знам, за него не знам. Христо Долсичан Николов има данни, че приемал така много радушно, дори в завещанието му. Има много протестантски белези. Славейков много е работил с тях, но той не си е променил вярата. Въпреки, че има много статии, нали, в защита на протестантите и са го обвинявали, че е протестант, но не може да се каже, че... Тоест превод е иницииран от американците. От британското и чуждестранно библейско дружество и са работили американски мисионери, да, които знаят... Идеята да се преведе библията на... Новобългарски. Език е на Хикс, как беше точно? Рикс. Рикс. На британското... Не, на британското и чуждестранно библейско дружество. Което намира хора, които да знаят езика, да. Трябва да се има предвид, че такова подобно дружество има и в Русия по това време. Да, те си действат в Русия в паралелно, отделно. Да. Но е закрито много бързо. Ага, да. Ако някой нещо има, да не остане. Да. Ами в такъв случай да благодарим на нашите гости. Да благодаря на вас, че дойдохте, за да почетем празника и делото на тези мисионери, на всички будители. Да помоля пастор Игнатов да завършим с молитва. И след това можете да се почерпите. Мария е донесла неща, за да се почувстваме по-празнично, а Иван също е донесъл кока-кола. Така че може след това да се почерпим за празник. Например. Добре. Святи Боже, прекланяме се пред Твоето величие. Твоя толкова специален промисъл да се докоснеш до нас хората, да ни призовеш към себе си, да ни дадеш възможност да се доближим до Тебе въпреки нашата греховност. Поради кръвта на Господ Исус Христос, която ни очиства от всеки грех и неправда. И да се преклоним пред толкова мощно действие на Твоя дух в хора, които са жертвали много от себе си, следвали се Господ Исус, за да изпълняват Неговото велико поръчение. Благодарим Ти за тези, които са помагали в България, България да бъде обновена и църквата да бъде обновена по един или по друг начин, да бъде повлияна от Твоето Слово на истина и спасение.
Молим те сега и за нас тук да ни благословиш тази вечер, да благословиш всеки един от нас и да ни изпратиш с Твоят мир. В името на Христа. Амин. Амин.